Aïe. Ah oui, il faut parler, non? Personne qui parle. Si je fais ma photo, non. Ma photo, da. Чичо Белко го пане. Чичи, ти като на такова, един път тук, един път там, дали голяма работа си, няма това. Да имаме за спомен, снимате с камера. Аз съм изпълнен. Вече? А, не. Топло ли ти? Айде по банска. Петре Шо, може да събие, а вето да бъде. Жаки пее мама на тая касетка и ще ли чуеш? Да, Жаки. О, ми тя тъпи. Ой, бе, ме тум това е. Ники, ай копя бу. Ще там браза. Ой, сеса. Оля. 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 Това е след това на филм. Да, на филм. Да, да, това се на видеото ще се с купонка сложи. А, какво? Така си, затова се ядоса, че от някакъв колега намерил купонка. За такова дето, такова. И вика да го връщаме. Да? Чакай да купим малко. Чакай, да. Айде. Чакай, съм ви габи някакъв. Голям спомен. Ще ви изпрата после. Ники ще ви касетка да ще ви изпрата. Да, спомен. Ние специално Ники я купи, за да има спомен вас. Следите фамилии и български. Къде има магазин за касета? Видеокасета? Да, защото няма да ни стигна толкова снимаме. А има? Къде? Ами, на близки имаш... Те са частни, Чичо, няма. Много скъпа е камерата, 60 000 евро. Най-скъпата и най-нова. Смешна. Да, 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 да. А, Акира само да кънти въгаби. Ще пара да ви не за сухо? Ще пара си липси. Не мога да се разбера, не мога да разбера. Там гледай, не гледай. Що всички са категорични? Ой, ще ме това ги. На баща си имен е обесява. Естествено, нали? Никаме не дай, поне да е сигурен, че... Салютос! Ой, струва с това. Салютос! Не съм едно, ще ма танта, ла сьор де ма мер. Avec la famille, mon oncle, Gabik, А не така пръс, глупости. Не така, не глупости. Седи се го казва. Не, направи много сега. Не, добре да направи. Габи, Гушка и Ники. Иди, Гуши, покажи Ники. Гуши, аз така му прозвира точка. А, бъде. Кажи му, земля, комля, роз. Кажи му. Хубавата наредига. Хубавата наредига, че ще се София. Това е дъщеряло вече. Те са София, но... Ще имаш бебе, ще имаш бебе. Ники бяга веднага, нали? А сега Ники дай си го паща. Може да го ти види той. Купата, баба. Какво, Ники? Купата. Оттатък е, иди да си я вземеш. Аха, тук е отзад. Да, точно така. Отзад. Отзад. Дария. Прави си смешки. Тя. Седиш шут.
Тя ти иска да му обръщаш на мен. Как ти смеш? Еми, гете е. Иска да му обърнем внимание. Да, да, да. Мама, рой, какво ги пиш бъде на коля? Ага, ой. А, да, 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 Габи, ти искам тебе да те снимам, не мене. Ела тук. Габче, ела. Ела тук до мама. Иди до мама и до дядо да имам една снимка. Чочи. Бържи, бържи, бържи. Али, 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 Габи, Габи. По Габи кой е, чу го са. Е там до мама и до дедо. Хайде. Ето муше. Има дедо за спомен. Иди там, ай, тренем, тя не може мине. Усвили. Дедо, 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 удавиш. Полякай си ни от него така. Айде, седни. А, така, гуши ги. Айде, гуши ги. Смала. А, ти бе. Габи, кой има тук? Ще се видиш какво има. Кой има тук, Габи? Ами, тук е какво? Ей, малко, полякай. Ja, bo te pehni, ki get dizon fotisopa. Da. Žaki, Gabi, obrni se kam Nikito sa hilkata i taka. A, taka, voilà, i Žaki tu isi, ama pomne, a, taka. A, taka, ej, taka, dletkaš na tam i na sam. Aj, si sa. Voilà, sa tebe. Bonjour. Oui, bah, allez, fais des papiers. Obrni se kam Žakito. Obrni se kam Žaki, Niki, da igrajte i toj še vi snima. Ajde. Оп, оп, дай се аз със Жаки. Айде, дай се, ние със Жаки, але. О, айде, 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 топ сон, топ сон. Айде, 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 оп. Си са? Оп, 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 оп. Оп, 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 оп. А, ой, ме же пату, ой. Attends, t'as pas rappelé Gabi? Moi, t'as pas rappelé. Je pense que nous sommes dehors, n'est-ce pas? Il y a beaucoup de... C'est un peu petit, hein? Je peux pas, je peux. Uh-huh. On s'est pas filmé dehors, Nico. Mais la batterie clignote, hein, Jackie. Ah, oh, ouais. Non, rien. Oh là là. Ah, Jackie, pardon pour moi. Ouais, c'est bon, là. Comment c'est pas dit en français, crin? La grue. Ah, la grue, oui, uh-huh. C'est ça. Attends, hein. Oh, je sais d'avoir. Tu passes Jacqueline, tu regardes Jackie, tu regardes Raleigh. Et tu filmes en même temps. Hein. Voilà la cathédrale Alexander Nevsky. Sofia. La plus belle cathédrale contre. Attends, moi je vais le côté. Hein, bon. Ouais, mec, il n'y a rien par là, tu retournes à l'autre côté. Ouais, l'église, Sofia. Ah, c'est une plus vieille église construite du bruit. Oui. Mais non, non, je suis pas marquée là. C'est un mouvement après. Et alors ce taureau là, c'est pas quoi là? Ce lion? Un lion là. Ah, le lion. Le lion là. Un lion, c'est la bonne femme avec. Même. Et le bébé. Et hey, Jackie, tu te mets au-dessus là. Oh non, je veux salir mon truc blanc. Mets-toi au-dessus. Padre de toute l'église ici. Ça, c'est ah, ça c'est la synagogue. Oui. Là où on a été avec... Jackie, bouge-toi un peu. Tu où? Viens, le truc communiste là. Ah, là, un bon oui, oui. C'est loin ici? Oui. C'est tout près. Avec la voiture. Ah, tu vas, tu te parles après. Demain ou l'autre, ou l'un, on peut aller. Peut-être que tu as fait.
Intérieur c'est beau, hein, mais espérons qu'ils ne veulent pas trop foncer. Et est-ce qu'ils vont donner à filmer? Tu vas de pied là. Le noir là, par exemple, ouais, la porte, ça c'est notre curé là. Bon.
Ça, c'est les grands pains. J'aime bien, 15 ans. À l'époque, on a fait des photos quand j'étais petite. J'étais avec des deux. Je me suis coulé la bougeante. Non, elle est là. Elle est là. Oui, là, oui, prends l'aide. Ah, ils sont là. Ils sont là, là. Ah, mais c'était qui le gars qu'on a déterré là? Je sais pas, quelqu'un qui est. Je sais pas, moi, connu, peut-être il s'est battu pour la libération et ils ont déterré là-bas. Ça, c'est le Théâtre National. Théâtre National Ivan Vazov. Ouais, ça coûte trop cher et il n'y a plus de fontaine maintenant. Il n'y a plus d'eau. Il n'y a plus rien. Regardez. Regardez. C'est peut-être un gros pépette. Est-ce qu'ils vont faire visite là? Comme ça, de loin, c'est mieux. Ça, c'est la plus vieille église de Yougoslavie, Roumanie. De l'île Bulgare, de l'île Bulgare, Balkanica. Ouais, il faut encore reconstruire. Ils sont en train de reconstruire parce qu'il va tomber sinon, oui. Donc, Gabi, soudain la voix. Tu sais, je l'ai, je crois que tout vient. Non, pour moi. Да, ето туалетната, кой иска да говори? Ето туалетната. Това се на лифт, а кабин, Витуша. Et nous avec Ouais. Comme ça. Ouais.
всъщност, дай оттам да идем, много хора не знае, какво е оттам да идем. Височина нагоре и тия два, три хора. Сега с Габи и Фелкото. Габи! Габи! Опти! Ето Габи. Туле, да иде фильм, ла, те ме ге фото. Две и два лада съм снимат. Каква снимка ще излезе, не ми ясно. Ми само Хави филм, ама вече. Вече не го зарежда, нека се го спуска. Е, Жаки, Атал. Ера, бон сам дяди на филм. А, са така буси, а? Ой, ой. Ой, ой. Е, морен. Е, това за това е бели връг, другото е че. Ела там да видиш по-хубо, по-хубаво на проблем. Добре, але. Ой. Ай, тук да ви снимам. А то хотел-ресторан го ремонтира. Той функционираше доскоро и сега основен ремонт. Някаква американска фирма го е поема. А, фирма американки да прия. О, мерси. Мерси, мерси, иди. Да, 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 всички тук и тъмън ще правя там да. Къде сме? Коя? Фото? Ой! Айде, айде, снимаме, дай го да и си, о! Айде, айде, дали. Да прито вълнига. Ой, ой. Дай на малко. Може оттам е по-добре за слънце. Но там къде? Да, ме трябва. Е, още най-на не на това. Те ще е, те ще е, че много гаджи Бога. Те много знам. Аз са Жаки тук, да ви видим още. А е детските тети Жаки. Жаки, гляви мама! Детски. Ей! Вода, вода, чули! Ондре е на зона! И в оледия! Жалитне, птицата жалитне! Ай! Тига много гарна! Ади, Божаки! Ой! Я ви тут. Оди, но. Айде, майка, Люка, да си на лека. А то ти бе чашка, чашка. Оди. Чакай, чакай. А то. Ай, оди, по. Не ли да е за рамплир? Але, come on. Чакай, бе чашка. Да, вода тук. На кой брат ще Джаки, цялата чаша. Да, следя. Кой се вкласа? Нике? Е, оди. Санте, е? Санте, Нике. Нике Санте. Да, бе, вата. Нима да не Ва,
Jackie? Не, не, не. Хочеш да бъдем? Сал. Не, не, не. Габи! Внимай, кули ще минава. Това е тебе да снимам. Qu'est-ce qu'il filme là-bas, y'a rien? Non, la route. La route. Bah ouais, la route. Et t'as filmé là où y'a... Là où y'a le soleil. Ouais, mais on voit pas parce qu'il y a du brouillard. Y'a fume mon bronzage. Ouais. Ici. Voilà. Plus près, tu veux? Ouais. Bon bronzage. Et puis mes jambes aussi. Courage, cheminée. Ah là, c'est bien, là. Gabi. Ouais. Et ouais. Les bras là. Ouais, bah, Jackie, n'importe quoi. Voilà. Merci. Voilà. Fanny, c'est votre championnat de France. Има мараня. Как е да на френски мараня? Слънцето прави мараня въздуха. И затова няма яснота. И се вапор, ло е вапоризе. И ремонта, за по сам се пара. Oh, c'est bien ici, on rentre bien. Bon. Au-dessus, t'as pris au-dessus là? Oh, oui, j'ai pris tout. Габи! Ще има да седиш. Не слушаш майка и татко. Не може да там да идеш. Нищо не може. Не, не може да там. Не, срам. Ние само снимаме, не може. Ouais, ouais, je filme. Il veut pas. Ça va. Ah voilà. Ah. Voilà. Et tout. Да, да, да.
А тук бързо, Габи. Топо, топо. Да се стъпи с краката. Габи! Ела, ела. Не, на краката ще се качи, на краката. Ето, виж как се краката. На крака, хайде, хоп. Ще се държиме, качи сега. Хоп, тя са. А, добре. Хайде. Опа, яхте ни мечката. Хайде мечката, тя е. Е, сувияме. Гахте, гледай там. Хайде, топо. Усмихни се. Усмихни се, кажи нещо. Хайде, говори, говори. Говори. Говори нещо. Е, така да прави танци, танци. Ламбана в нашия танцуваш, ламбана. Габи! Ела тук да загубим лето. Ти боже, лето. Жаки са ваш фаст. Бърза, бърза, бърза. Габи, бързо, тати, бързо, Габи. Габи, вие, вие. Габи. Габи. Я, Габи. Хайде, ние сме видяхме там. Не е топ, бъде. Сенди тоже то снима. Не снима, не. Никакъв шок, като е тоже. Ото. Кадър, гран кадър. Е, гледай, гледай, никакъв. Айде, усмихни се малко. Ключилата, тати. Е, по-млади си. А, да те видим учите, да, Жаки се е отгоре. Ама, Жаки, как се катериш, бе? Ха? Как се катериш? Кан ти мога да е да те прандра? Ой, ой, можеш попали приори. Ай, Габи, ти не се качиш, не искаш. Дай, ти как се качиш? Айде. А, така. Ники, как се качва? Това, това. Челе, Жаки, челе. Tja, lebe, was für. Tja, lebe, was geht mit dem Bär, ist Sabola. Du bist nicht hat die. Eh, du tun da. Der tun da, voilà comme ça. Mach du schon, mach du schon. Ah, voilà comme ça. Oui, comme ça, ouais, c'est bon, ouais. Jacques, Jacques, Jacques. Donc ouais. Gagne la taille, voilà. Tu peux bouger si tu veux, prends. Tu appuies sur le bouton. Oui. Ah, ça va. Tu vas bien? Oui, très bien. Tu avances, tu fumes. Oui, bien, je peux faire. Tu appuies. Ah, voilà. Voilà. Eh bien, allez marcher ou peut-être... Ah, voilà, Jacques, est tout près de moi. Oh là là. Gabi, hop, allez, allez, Gabi, bien. Hop, ici, Gabi, hop, c'est ça, bien. Et Niki, voilà. Ah voilà. Ça arrête. Voilà Jackie. Stop, stop, stop. J'ai eu Berlin. Voilà. Comment ça? Ils vont voir qu'est-ce que tu fais. Hein? Qu'est-ce que tu fais pour manger tous ensemble maintenant? Ah, ouais. Regarde, tout cas, tu vois, que je suis domakin. Така да види жена ми как аз си правя всичко. А тя само гледа и ме чака. А, така кажи. Да знае. Мерси, но... Показателство. Чакай се, чакай. Айде, чакай го. Ей, тата сега малко виждаш. Чакай.
Ето. Оп. Момент, момент. Бен. Тук не може да обижа. Най-ма значи. Бен, бен. Къде, къде? Габи, къде, Габи? Не, то, по-далече. Вала вече, мама. Вала. Вала. Сеса, сеса, какво? Курс. Комент! Как иски на кого? Ради! Тихо! Гави, тихо. Айде, тати, цънкай, тати. Айде, дай сега буската тук. Тихо, Гави. Буската. Кадър, висок кадър тук. Кадър, е. Кажи сега, Жаки, какво правиш? Ники, как си? Айде. Сито ли къде, дали? Ники, сеса? Сеса, ой, ой. Ви? Браво, да. Не хубаво му дай екрана, той това ще хвам. Екран. Много, слай. Видео, а долу е. Видео, пре. И после как ти ядем е тук всичките заедно? Панора, панора. Да, тук е, тук е стена. Покажи се тук. Не, ще я се покажа. Не искам, защото с моята пижама е. Габи, на момент. Регард, Габи. Габи, това тази. Идват фирме, а? Та снима, да имаш да спомнеш после, али? Сега ще го претвори. Кажи, я пей една песничка, али, спей една песничка, али. Ма нитка, една късичка песничка. Кажи нещо, кажи. Али, али. Изпей. Не, съм лива, али, али. Ай, ще пипнеш тавана. Ти, това е любимото занимание. Ай сега, Жаки, бориме се с нея. Как се бориме? Але, с Габриела борба. Айде, ще те бая, бе, кебе. Я, да покажем. Но, де, шаби е! Ай, се не шок ти. Ай, так. Ти ще не се задължа. Тати, пишай.
Evo. Evo, evo. Da, da. Ай, как скачаш, покажи как скачаш сега. Скачаш, скачаш. Ножи, още един път. Скачи, скачи. Скачи на кревата, как скачаш. Още един път, така. Ма гледай камерата. Гледай камерата. Оп, оп. Айди, отгоре се качи на това. Ай, качи се горе, айди, качи се горе. Ай, ай. А, там са, а, да. Опа. Опа, аре. Ай, забия. Ай, стига то. Ай. Опа. Дай отвори прозореца. Ето, гледай как гледаме, гледаме на сел. Давай, аз те държа, държа. Давай. Опа. Опа, как те мета? Ето, виж. Опа. Ригар. Добре, добре. Окей, окей, окей. Elle sait que je filme, hein? Elle sait? Ouais, elle sait. Elle voit ça? Oh, ouais, c'est très bien. Elle me chante. Ouais. C'est bon. Encore? Et que je raide. Quelle fille! Elle veut tuer l'autre? Ouais. C'est un petit gamin. Pourquoi? Comment?
Ето. Е, фрамо Миро. Буда. Буда. Трека да се ежа. Ти ми кажи му на тази група, брат, и да го набиеш. Ще го набия просто. Та си мисля, че аз съм момче като него и имам таква много сила. Е, сега той. А колко е годишен той? По-голямо е от тебе? 3 години. Еми, що му даваш да те пи? Сега ще уча да си биеш после. Ще уча да си биеш. Да, да не го ритна. Да, така, ще го ритнеш и това. Браво. А тази ме бутна. Е, бутна, ама ти после трябваше едно шамарче му удариш. Я? Я, тати? Какво правиш, бе, Грасиве? Се цвърчи, бе, стига вече. Щото я карам да може по-качествено да се снима. Жаки, елегант. Елегант, как Жаки. А ти ма уси, а? Това да видиш как се снима дъщерята като Жаки. Никла. Имат нюх. Той явно кръвчица имат общо тук по майчини вини. Мамо, какво теме? Разбираш ли сега какво казвам? Кръвчица. Да ме жилка или как на сухова. По-силно, по-силно. По-силно, по-силно. Хайде, ще вземе да паднеш на тръбите. Сега си аз не виждате, че се чуеш, кога правиш.
картицата Макдоналд и след това ще видим какво ще направим. После отиваме да гледаме разкошен филм и адиос. Ти си покая с циците. Стига си играл с циците. Хай, Габи, говори там да видим. Да. Габи, кажи нещо. Пасти ли ме така? Да. Ще снимаш ли на това гръз? На това. Ай, да говори нещо. Идвай към мене, ай, гледай към него. Я ви, ви отивам да е хапна един стежейк в Макдоналдс. Ай, да хапна всичко, ай. Ето се, отбори си отбори. Ай, я. Да не се мъжиш. Ехо. Здравейте. Айде всички да ходиме да хапнеме по нещичко. Сега къде отиваме? На люките. Айде, дяди, да на люките. Да, бе. Рекорд излезна ли? Излезна, да. Айде. Виждат ръчетата. Опа. Е. Да спирам ли вече? Да, но ти сни. А, да, след. Значи сега снима. Прав си, прав си, аз не го знам. Съгласен си, че мини борда е интересен, с Шарване. Може има някои положения на тебе. Добре, добре, добре. Габи! Габи, обърни се!
Къде е тати? Снимаш ли? Ще открия пред цялата страна. Снимаш ли? Здравейте! Да. Вие сте с нашото предаване. Фамилия Тапшал. Тук каде ти е сбън. Честита Коледа и от мен! Радваме се, че сме протехтението на тези красиви светещи лампички и помощниците ни. Но преди това нека да видим една реклама, чрез която се осъществи нашето предаване. Пепе джинс, дъргите, с които сме облечени, пустига. Нисколечни. Изпе една песен. Значи ли, че е много кръв? Искам това, което го да го пуши. Чуваш ли? Хайде пускай. Е, на тъмно. Така, тя е една песен, която е на английски. I'm sailing. I'm sailing. I'm sailing. Home again. Cross the sea. I'm sailing. Storm my I'm flying like a bird across the sky. I'm flying, hands and heart great to be near you, to be free. Who can say we are sailing home again? Както всички. Аз също съм разтревожена. Нощта не можах да си намеря място. Исках да бъда тук. Излишно ми напомняте. Инструктирал съм целият персонал да не споменава нищо пред тази перфекта. Въпреки че тази това не отишна да се все пак и си. Не знам. Снимаме пред елхата и пръстен. Не се съсядайте, но мисля, че не трябва да оставате тук. Говори нещо. Ако ви ли като всички останали, трябва да бъда до негови в този момент. Алисия, моля ви, не прави нищо, лошо иде. Искам само да бъдете него, защото се опитаха да го убият. Вие не всички останали, мисляте, че искам да го погубя, както може да смятате, че не трябва да бъдете. Коледа, Телха! Това е нашата изненада за вас. Дължен съм да бъда до него, за да го предполагам. Ламбите светия под холедното духание на Бал да нападат и да тук. Сите Коледа! Не съм тук да успорвам за вас, ви искам само да ви посъветвам. Чао! Иди ни, стойте. Знам, че сте против смерт, не изпитвате недоверие. Чао!